Здравейте, тигърчета! Искам да ви покажа още един трик, където аз си откривам проблема. Не хода по майстори, не давам пари. Който го разбира, разбира. Който не, нека поне не коментира. Той да си прави по неговия начин. Вие, ако искате, го правете по моя начин. Аз ви давам съвети, защото за това нещо ще ви вземат доста пари и не е казано, че ще решат проблема. Така. Става въпрос, понеже вчера един мой последовател ме пита как да си открия отечка, че ми пада акумулатора на 3-4 дни. Аз как ги откривам отечките? Нали, то има много начини. Има сега почвата, прегледай си динамото, стартерчето. Нали, ако почваме сега да прегледаме всичко, да сваляме и да тестваме, ще стане мацано до пестикви. Така, аз как ги откривам сега, да минем на това как ги откривам. Сега ще минем, направо ще отидем при двигателя да ви покажа нагледно. Дано да съм полезен с тия моите видеа, защото като гледам има и такива, където казват, че не съм полезен, нали? Вие ще кажете дали съм полезен, има ли смисъл още да продължавам с тия видеа или да не продължаваме. Нека всеки си остави коментар, да видим дали да продължаваме или не. Така, да минем сега. Се обръщаме. Същия Volkswagen. Сега то става и на други коли, аз си показвам на Volkswagen, защото това е мой Volkswagen. Така, сваляте плюсовата клема и спирате вътре да не свети нищо, затваряте врати, кръстофона ако може го спирате и чукате с клемата по акумулатора. Ако светка много, значи има отечка. Как го правим сега? Сваляме примерно този бушон, чукаме пак. Ако светка пак много, слагаме то. Следващия пак чукаме, ако светка много, пак го слагаме. Докато намериме правилния бушон. Може и някой отвътре бушон, да не само тия външните. Спре ли да светка, примерно вадите този бушон, спре да светка, да изкри. Значи проблема е с този бушон. Виждате на капака на този моя не пише нищо. Но има сега изкуствен интелект и това може да разберете този бушон за какво е, не е проблем. И проследявате кабелите, примерно, да речеме, до динамото. Този бушон, примерно, за динамото, проследявате кабели до динамото, нека да не са допрели, самото динамо да не е самия блок да му е пробил и заради това да ви прави отечка. Но така ще намерите проблема много по-бързо, отколкото да ходите по майстори и да такова. Имайте предвид, че и това са бушони. Имайте го в предвид. Тук някой път са мостове. Не пише така като бушон, ми само като тел, като мост. Те много често и те горят. Зависи сега какво ще стане, нали де. Че аз си казвам, нали, много често, ама то не е чак толкова често, ама зависи. Бушони на Volkswagen, естествено, може да ги намерите тук. Ето, и бушоните тук. Релета има зад това. Релетата са ви. Да видим дали ще може да покажем. Какво ли няма. Ето вижте. Релета имате зад това. Пада се копчето тук, под него ревенца. Проверявате ги. И ако съм бил полезен, последвайте ме и дайте лайк.